Здравейте, фенове на Хари Потър! Вие сте с дневника на Виктор Асенов и сега ще ви пренеса в света на незрящите да видите как ние четеме. Има 3 начина. Първият начин е с Брайловото писмо и при него първата книга на Хари Потър би станала в 4 отделни големи книги, защото буквите са релефни и изпъкнани, за да можем и да ги пипаме с пръсти и да ги четем. Вторият вариант са аудиокниги, някои от вас сте слушали. И третия вариант е с софтуер, който аз ползвам. Която също ги обичаше, и Мадай, която първа чу тази глава първа момчето, което оживя госпожа и господин Дързи. А сега бих се зарадвал наистина да ми споделите кой ви е любимия герой, момент от някоя книга или пък цялата книга и да го разкажете във вашия коментар с видео или нещо друго. Благодаря ви и успех и до скоро!